За мен е изключително приятно тази вечер да съм тук. За мен е чест да приема поканата. Искам да започна с една арменска песен, която съм сигурна, че всички я знаем. Една арменска патриотична песен, няма как да не започна с такава. Поздравявам всички вас и разбира се каня всички вас на данси. Dame i gospoda.